Това е много важен въпрос. Да. Нека да го обобща. Пак. Не. Искам да обобща още един път и да сложа ясно разграничение. Общественият договор е договор. Това е нещо, което е написано. Това са правила. Ние досега не обсъждахме как ние ще функционираме, кога трябва да направим на практика нещо. Как трябва да работи едно предприятие, как трябва да работи едно министерство, какъв е начина, по който той ще функционира и какъв е начина, по който ще се избират и назначават ръководителите. Без това не може. Има си начин на производство. Когато ние искаме да реализираме на практика нещо, там действат други закони и други правила. Там не е обществен договор. Това е съвсем друго нещо. Там трябва да се произвежда. Трябва да има един, който да знае това, квалификация, умения, навици, възможности и така нататък. Така че ние не го обсъждаме това. Обсъждаме само този договор. Той е началото на нещата. Той крие в себе си решаването на всички следващи проблеми. Когато ние се научим да се договаряме един с друг, ще можем да се договорим за каквито и ще да са проблеми, как да ги решаваме. Това исках да кажа, да. Действително, реализацията е друго нещо. Нали? Тя изисква други начини на функциониране. И когато сме обединени, най-важното обединение, което аз виждам, българския народ е доста разединен и се надявам да почнем да намерим начини българите зад граница да се обединят. Тук има хора дошли от Чикаго и там ще се опитаме да прокараме една идея за обединение на българите зад граница, но за това нещо трябва и някой от, как да кажем, някои от медиите големите да обърнат внимание на проблемите на българските граждани вътре в страната и вънка. Тъй, че аз на този етап аз лично преключвам, ако ти казваш нещо заключително, това е за сега Евро-Чикаго, но ще направим такова. Въпрос е да се съвременни. За сега, както виждате, те първа обсъждаме нещата. Ще решиме къде ще го направим, ще решиме кой ще го направим. Аз даже книгите си ги забравих, които ги издаваме в Чикаго. Когато има една добра идея, после се намират хора, които стават спонсори на идеята. Стига да бъде харесана. Пуснахме призрака да броди по Европа. Да, нека да видим какъв ще бъде анонс. Мен ми беше интересно да чуя вашето мнение. Дай да не е въпрос, кажете нещо вие. Здравейте, казвам се Децелен Опров. Аз съм родител. Тук харесвам изкуствения интелект, виждал съм го в действие, как работи и така нататък, но първо за мен е промяна на избирателната система. Има една много хубава избирателна система, която не се харесва от нашите политици. Те наричани единичен прехвърляем вод, ирландски модел. Вие като математици двамата сте наясно с модела. Ето и. Аз съм също и датския модел на електронен подпис ми харесва, защото 96% хората работят с него и не стъпват в нито една институция. Работят само чрез телефона си, комуникират с институциите. И това е пример така наречения интелект в действие. Въпросът е, вие склонни ли сте да се използват, нали, говоря, примерно единичният прехвърляем вод е приет в Европейския съюз. Няма нужда да се правят някакви сложни нови законодателни промени. Дали ще бъде намерени хора, които искат да бъде приложен в България? Ами, само да кажа, че аз съм предлагал и този вод, и случайен вод, случайен избори с жреби, да има втора. Значи най-интересно, че Пепе Грило беше предложено, моя позната, даде идеята на Пепе Грило, когато той беше на 5 звезди. И той каза, ние ще направим италианския парламент от две палати. Долна и горна палата, долната ще бъде чрез избори, чрез жреби. Тук го давахме на политици, никой не се съгласи на това нещо. А това е най-лесното. Променяш
горната палата, нека си останат политиците, ама нека да има долна, която да контролира горната, която да се избори чрез жребий. С хора компетентни, разбираш, специалисти, експерти и така нататък. Има начини да се стига да има желание. Аз имам преди години разработих една теория за изборите. Тя се казва не представителна демокрация, а доверителна демокрация. Демокрация, която е построена на базата на доверие. На реално доверие и хората, всеки следващ събира доверието на предишните. И накрая се гласува с количество доверие, само че количеството доверие е равно на количеството на хората. Примерно един гласува с 100 000, друг с 200, 300. Има го в интернет, в YouTube, ако искате, погледнете го. То е подобно и на това нещо. Има много начини, но ние трябва да седнем и да се разбереме кой искаме да изпълним. За мен най-простият начин е да си седиш в креслото, да си гледаш филма и да си цъкаш на телефона и да кажеш харесва ми, не ми харесва, харесва ми, не ми харесва. Това е. И това да има някакво значение. Нали сте наясно, че ще играем по правилата, които са написани от хората, които държат властта? За сега така. Това е истината. А ние искаме да го направим по друг начин. И само да завърша. Най-интересното е как една партия може да спечели изборите. Просто човек трябва да си обуи чорапите и обувките и да гласува за нея. Не трябва нищо. Не. Нищо не трябва. Това е друг въпрос. Свършваме тук, защото се усложних. Влезнахме в нещо, където не е точно така. Интереса, какво ти феса?